На пряката линия Александър Стаменов, блогър и IT специалист. Господин Стаменов, вие казахте, че искате да представите този проблем, който съществува с тези, които са имали нещастието да им бъдат източени кредитните или дебитни карти. Дайте сега поред. За какво става въпрос? Защото това е уредено законово. Добър вечер, господин Дремджиев. Става въпрос за това, че с бързо увеличаващото се използване на картови, на карти, независимо дебитни или кредитни, се увеличават и злоупотребите, за съжаление, с тях. И аз забелязвам, че за разлика от правата на пътуващите с самолети, например, които са широко разпространени в обществото и са прокламирани, правата на ползвателите на банкови карти са някакси забулени в тайна и хората на първо място не знаят, че независимо дали са станали жертва на открадната карта е източена или жертва на някаква киберпрестъпление, в което данните на картата им са изтекли по неизвестен начин за тях и след това тя е била източена. И в двата случая потребителите на карти имат право да възстановят изцяло сумите, с които са пострадали. Това, за съжаление, не е широко известно и аз се опитвам да го направя по-добре. Това е уредено, разбира се, законово и не само в България. Това са транспонирани така, директиви от Европейския съюз, включително и в България. Защо казвате, че има проблеми и всъщност кой е надзора на този проблем? Централната банка ли? Ще ви кажа. Първият проблем, след като, разбира се, потребителите са длъжни да използват банковите си карта по предназначение и да не споделят данните от нея и да бъдат добросъвестни. Но първото нещо, което те трябва да направят след като открият, че са станали жертва, е да се обърнат към банката и да оспорят тези транзакции, които не са извършени с тяхно знание. Това, което най-често се случва, е, че банката им отговаря в стил транзакцията има верен пин-код, или данните от картата са изписани вярно, включително и трицифрения код, да дори и 3D кода е бил верен, така че ние считаме, че нямате основание да си търсите парите обратно. Тук е много важно да се каже, че в закона ясно е упоменато, че независимо, че атрибутите на карта са използвани правилно, това не е достатъчно, за да се сметне, че човек е, или ползвателят е бил недобросъвестен или е злоупотребил и тези транзакции са извършени с негово знание. Трябва да се оспорват тези транзакции, ако банката не отговори удовлетворително. Следващата стъпка е подаване на жалба към помирителна комисия. Това е една институция по чапката на Българска народна банка с участието на представител на Асоциацията на банките и с участието на Комисия за защита на потребителите, които разглеждат всеки отделен случай по-отделно и взимат някакви решения. Моите наблюдения са, че за съжаление при идентични случаи на хора станали жертва на източени карти, понякога помирителна комисия взима противоречиви решения. Само да внесем малко яснота, господин Стаменов. Какво означава, че някой може да бъде несъгласен с транзакция, която, например, е била извършена с неговата карта в сайт за електронно пазаруване или пък за пътуване и така нататък. Как доказваш, че ти не си авторизирал тази сделка? Защото това в крайна сметка е сделка. Много точен въпрос и ви благодаря за него. Много е важно да се упомене. Не е нужно да доказваш, че ти не си извършил транзакцията. Точно това пише в закона за платежните услуги, платежните системи. Достатъчно е да декларираме пред банката, че тази транзакция не е извършена с наше съгласие. Банката е тази, която трябва да докаже, че ние сме били недобросъвестни, немърливи или сме се опитали. И как ще бъде доказано това? Нали? Знаете, че това звучи поне като твърде предизвикателна възможност да напазаруваш, примерно, Airbnb или Booking.com и да кажеш, не, аз не съм го пазарувал това. Разбира се, много упростявам, но така, само оспорването, голословното оспорване не звучи много сериозно. Ще ви обясня. При всяка интернет транзакция
се записват данните не само на картата, не само IP адреса, от който е извършена транзакцията, а и пълен списък, пълен набор на данните от устройството, което извършва транзакцията, до операционната система, до версията на операционната система, до серийния номер на устройството, което извършва транзакцията, така че банката има всички необходими инструменти, за да анализира вашето поведение в интернет и да види вие извършвали ли сте друг път транзакции от това устройство и да каже, ето, вие и друг път сте извършвали транзакции от този компютър, от този телефон, така че и тогава не сте оспорвали транзакцията, вероятно това е вашия телефон и вие сте извършили транзакцията. Да, може да влезе човек в интернет клуб. Но пак казвам, банката е тази, която трябва да разследва и да ви докаже на вас, че вие сте недобросъвестен или съответно на съда, защото твърде често тези случаи е вероятно да стигнат до съд и там не вие трябва да доказвате нещо. А какво казвахте, прощавайте, аз ви прекъсна, господин Ставенов, за практики на помирителната комисия, която в изглеждащи на еднакво на вид случаи дава различни решения? Един пример и да приключваме. Примерът е такъв, че в случай с открадната карта, т.е. станали сте жертва на кражба, обикновено портфейла е откраднат и след това картата е източена, аз разполагам с случаи, в които помирителна комисия в един случай отсъжда, че банката трябва да възстанови сумата съгласно закона, в другия случай споделя, че най-вероятно вие сте били немарлив. Случаите са абсолютно идентични. Това, което искам да кажа преди да завършим, е, че заедно с адвокати съмишленици подготвяме писмо с конкретни случаи от Българска банка, която тенденциозно според нас не изпълнява условията на закона и ощетява, не информира своите клиенти за оспорените транзакции. И това ще, и писмо ще изпратите до Централната банка, предполагам. Точно така. Добре. Точно. Дръжте ни в течение. Много ви благодаря, Александър Стаменов, блогър и IT специалист.